Много думи за валежната обстановка през този месец. Ще се припокрие ли обаче това с реалната обстановка, ще ми каже сега професор Рачев. Много говорихме, професора, действително, че ще вали от началото на септември. И ако бяхме в Унгария, имаше много голяма опасност да ни уволнат от работа, защото от 3-4 дни обещаваме валежи, особено в София, и тези валежи непрекъснато заобикалят столицата, което беше добре за националната ни опера, защото се успя да осъществи без валеж две представления. Но днеска наистина навънка започна да прекапва много мъчително и то слънчево време, което видяхме на българо-турската граница, предполагам, че днес следобед ще бъде заместено с много облаци. И обстановката наистина е така сериозна, защото и двата модела, и американският, и европейският модел, дават интересни ситуации по нашото Черноморие. Какво означава интересни ситуации? Ами, много валежи, грамотевични бури, интензивни валежи. И ако американският модел е малко по-посничък, но европейците сериозно предупреждават и службите, които са по морето, нека да имат не едно, нека да имат две на ум за всеки случай. Може и да се разминат нещата. Особено интересно е от Емине до Дуранкулак, тази част, около Варна, има вероятност за обилни интензивни валежи. В останалата част на страната също ще бъде по този начин. Този път няма да е толкова фрагментарно да бъде валежа, а ще бъде на много повече места и с много по-голяма територия. Това е ситуацията с този циклон, който виждат зрителите, и този топъл въздух в момента бурите, купесто дъждовните облаци, цялата маса се движи от югозапад на северо-исток и най-големите валежи ще бъдат в Румъния. България ще бъде също засегната с леко понижение на температурите и това нещо ще продължи, това смутно време ще продължи до понеделник, в началото вторник, след което ще си дойде септемврийското време. И да ни развали кефа през почивните дни. Жаргонно казвам. Да, има такъв момент. В Гърция също има едно така ниско налягане, но там тези екстремни прояви на времето не се очакват. Тази нощ, късно след обед, и тази нощ, утре до обед, трябва внимание към това, което се случи, защото видяхме, че и 20 литра на квадратен метър могат да предизвикат много сериозни валежи. Разходка по градовете, столицата. Да, това е София. Една малко по-друга визия сме извадили. Прави ми впечатление, доста по-детайлна. Като петъка, ето го петъка, сме го извадили по часове. И като се почне от 9 часа, вече започна да вали, от 9 часа би трябвало, защото подчертавам, ние даваме прогноза. Това не е диагноза. Може да се случи... Диагнозите от лекарите. Диагнозите от лекарите. Може да се случи точно този 1%, който е най-малко вероятно. Вероятно може да се случи. От 9 часа през целия ден и през нощта грамотевични бури. Говориме за 10-20 мм на квадратен метър. Сравнително... Не бих казал хладно време, защото 22-23 градуса за София е нещо нормално за началото на септември месец. И за да кажа, че практически валежите свършват до понеделник, поне в Западна България, от вторник 25-27 градуса, и ако прескочиме малко напред във времето, ще говорим за 27-8 градуса за следващата събота и неделя. Едно много-много хубаво топло време. Да не забравяме, септември месец като четвърти летен месец. Да не бързат онези да го отписват, които казват лятото си отива. Не, не, поглед не. На юг, не, не, в Хасково. Никакъв случай. Хасково вчера много топло, задушно. Отново, петъка. Ето го тези валежи, които очакваме в по-източната част на България. От късният следобед, привечер и през нощта. Отново говорим за 10-20 мм валеж. Същото в събота вече доста по-спокойно. Неделя и понеделник малко и отново 27 и в сряда 29 градуса. Тоест връщаме се към първоначалното ни състояние. Да видим едно любимо място, Созопол.
Созопол, отново сме извадили разпределението на нещата през днешния ден. Созопол още от сутринта трябва да започне да се облачава. Има вероятност поради спецификата на движението на този циклон, това нещо малко да закъсне, но определено днеска ще бъде интересно за по-тихи игри, за малко валеж. Сега ще има грамотевици. Аз съветвам тези, които обичат. Аз обожавам да се къпа по време на грамотевици. Аз също обичам да се къпа, когато бъде. Опасно е. Опасно е. Затова по-добре, да. По-добре на бира и цаца за няколко часа. Да си опознаят хотела, да си видят стаята или ресторанта. Да, или бунгалото и там каквото и да е. Няма никакво значение. Обещаваме от неделя хубаво време. Златни пясъци. Пак по нашото Черноморие. Златни пясъци. Ето това, за което говорихме. Късно вечерта и в съботния ден прогноза за над 20 мм валеж за съботния ден. Ще започне от днес по-късно. По-късно вечерта и ще продължи нататък. Скоростта на вятъра няма да е малка. 25-30 км в час. Сигурно ще трябва чадърче, със сигурно ще трябва и някакво сетре на рамене. Може би в неделя ще става заплаш или се още пясъка ще има? От неделя, да. Вятърът ще понижи скоростта си. 25-23 градуса. Да не забравяме, че това е Северното Черноморие. Малко по-ниски сутрешни температури от порядъка на 15-16 градуса. А нещо, което вчера моите колеги ми казаха, Бургас за месец август минималната температура е 19 градуса и половина. Там са се наредили над 20 тропични нощи, когато е било по-топло от 20 градуса. Така че август месец просто е бил... Си отива топъл. Както винаги е разкошен за море. Русе, да видим, професоре. Русе ще закачи отново част от този циклон, който се движи на северо-исток и обръщам внимание отново над 20 мм очаквам валеж за съботния ден. Той ще започне, защото валежа се мери сутринта в 7 часа и се отчита за същия ден. Затова той ще отчете двата дни петъка през целия ден и няколкото часове от нощната събота, която ето ги тук грамотевиците в 21 часа и в полунощ, след което малко по-ниски температури и отново започва едно затопляне от сряда вече 29 градуса. Да, от празничния 6 септември, можем да кажем, вече времето в почти цялата страна, доколкото успях да регистрирам, 6 На много бъде... малко да. Места, ето го времето в Плевен, на 6 септември, 28 градуса, 14 минимална, ясно време, 8 часа слънчево греене, се предполага, че ще бъде през деня. 9 км в час вятър, то е много свежо, за да може да бъде чудесно. Така че празника ще бъде много добър и сряда в Плевен вече 30 градуса отново. Тези няколко дни до 9-10 септември ще бъдат много добре. Днес от обед грамотевична дейност и обилни валежи с много голяма вероятност. 60-80-85%. Професоре, бяхме в няколко локации по морето. Сега ще погледнем една гледка, която поизплаши наши зрители. Те ни изпратиха кадри от смерч в водите на Черно море. Ахтопол е конкретната локация. Спомням си, че с вас и друг път сме говорили за подобно нещо. Фунията. Да. Ето е фунията. Ето той засмуква част дори от водата и изхвърля много високо. Колко силен е, както гледате? Може ли това нещо, ако е на сушата, например, да предизвика някакви разрушения? Той много не вирее на сушата. В нашите географски ширини, трябва му този воден смерч, трябва да е над топло море. 30 години хода на градина, на къмпинг градина. Това нещо съм го виждал 4 пъти, само че не в края на август и началото на... А кога? По-рано ли? По-рано, през юли месец, когато е все още топло,
много добре се вижда, свързано е с мощна купеста дъждовна облачност, а смерчовете в България не са, над сушата не са рядко явление. Бохот, 89-та година. Вие сте ми разказвали. И изключителен, това е най-силният смерч, който който е отчитан в България. Може ли да кажем обаче, че има зачестяване? Спомням си с вас, преди около година показахме пак подобно нещо. Да. На година колко горе да остават подобни? Ако се изключат тези случаи, в които те се наричат горолом, където има силен падащ вятър, имаме поне по 3 до 5 случая на смерч в България. Няма определено място, но той предпочита планинските склонове, където има много голяма разлика в ограването и в постилащата повърхнина. Но се проявява и в равнинната част. Това не е изключение. Просто не е изключение, да не се плашат хората, но трябва да се преберат вкъщи. Благодаря ви. Чадър в следващите няколко дни, от средата на следващата седмица, отново слънце. Тази сутрин продължаване. Сменете канала.